Да. Чуваш ли? Чувам. Да вярваш, че го приемаш дали че Господин Божи? Да. Вярваш ли? Приемаш ли Исус? Натисна ли? Натисни това. Приемаш ли Исус Христос за личен Спасител? Да. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите и на третия ден се възнесна и стои от място на Отец? Да. Вярвам. Вярваш ли, че Той е Божият син? Да, вярвам. Вярваш ли, че Той е роден от жена? Вярвам. Вярваш ли, Денко, че Твоето име се написано днес в книгата на живота? Да. Вярваш. Вярвам. Благодарим ти, Отче свят и Живител, който Той днес да прие за личен Спасител Божи. Кажи, Господи Исусе, Господи Исусе, ела и ме промени ела и ме промени отвътре навън. отвътре навън. Господи, аз се предавам на Теб, Аз, Господи, се предавам на Теб. на Теб. Отче свят и благодаря Ти, Отче святе, благодаря Ти, че аз днес съм Божи дете. че аз днес съм Божие дете. Промени ме, Промени ме, покайвам се покайвам се за всеки грях, за всеки грех, знаено и незнаено. знайно, незнайно. В името на Исус, В името на Исус, прости ми, Господи, прости ми, Господи, прости на мен грешник. прости на мен на грешник. Днес правя завет с Теб, Днес става завет с Теб. с Теб. Аз ще служа с Теб Аз ще служа за Тебе. и ще хваля името. И ще хваля името. Information zu RB 88 Sicherheitsbegriffe, Abfahrt 15:12 Uhr, Ти ме прие. heute von Gleis 6. Твоето дете отче. Ich wiederhole, RB 88 Sicherheitsbegriffe, Аз отричам Abfahrt 15:12 Uhr, от всяко heute von проклятие, Gleis 6. Всякакви проклятия, от бащина страна опащи на страна и майчина страна и майчина страна до девето поколение. до девето поколение. Приемам Приемам само благословение само благословение. в името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Слава на Бога. Господи, Het is niet de dag gaat освободи waar ме ze за daar. греховете в името на Исус. Господи, цари го, Господи, отровата му, Oh, en hebben Исус Христос. Даваме слава на Тебе, Господи, промени от този човек излиза нов човек. Да бъде променен живот, благословение, пробив в живота да дойде. В мощното и чудотворно благословение. Числа 6, 24, 25, 26. Господ да го благослови, да го опази, да издигне лицето му, да му покаже милост и мир в името на Исус. Айде, слава. mensen gaan. Dan gaan ze gaan.